Топ 5 неща, които нашите клиенти питат най-често. А къде е бутонът да си повикам колата? Еми не е Тесла, обаче можеш да я отключиш от ключа. Искам тази с навигацията, ама говори ли на български? Говори, а пък ако се и загубиш, може и да ти проговори на всички езици. А може ли да я задържа за цял живот? Ами не може. Ние не сме Баякар, ами Рентакар. Но пък може да се възползвате от месечните ни абонаменти, където са включени всички такси, граждански, застраховки, че дори и гумите. Само трябва да можеш да караш автомобил. Кога ще ми върнете депозита? Депозита се блокира от началото на вашия наем по картата. След като върнете автомобила и ако всичко е наред, се отблокира веднага, но вече зависи от банката колко време ще й отнеме да ви върне депозита по сметката. Има дръскотини по колата, но не се виждат на снимка. Това брои ли се? Нашите рентакар агенти, когато върнете автомобила, оглеждат обстойно навсякъде. И ако се вижда нещо, това, че вие не го виждате на вашата снимка, не означава, че го няма. Нашите клиенти получават дигитален приемо-предавателен протокол, в който всяка една щета е описана и има приложени снимки към нея, за да може абсолютно всичко да е прозрачно преди наема на автомобила.